Tenacity. Ação. Na que sou bulgária. E neste grande Sofim. Server. Que é server sul. Este grande fez um server. Quanto se não reche. Mindplex. Yeah. Se eu tenho uma mais da sua de forma. Dimitrias. Já tenho uma sua de forma. Fuck. Está todos no nome. Brechak. Nem, cheguei mal com Skywars. Foi um bancro. Game opet no dead no dead. Tocam, da igraem, хора. Да, аз съм пак с текчер пак, не мисля да го махам. О, 7 от 12, окей. О, Яно. За така за китяно, защото мапа е бъгъв. Куанг, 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 куанг. Сега ще чакам да ми се зареди Майнкрафт. Натискам на код ми падне. Окей, фак. Фак. Приложението Майнкрафт Pocket Edition, не отговаря. Искате ли да го затворите? Няма, не ми се чака сам. Малко ще почакате вие. Да ми покажа истинската си го. А само да се почеш. То може да се зарежда. Затеша на разни места. Например, главата. Моля. Плиз. А що е? Тъпа работа, начи. Всякото кажа, аз това ще стане. Да разбрахте ли? Не викам на вас хора. Кой ще гледа лайва тази вечер? Не уи! Но регистра! Най-накрая! Мимпик, може ли да се отвори муа? Муа пой. Но... Едвам Ванкрафта, едваме... Аз съм Криско, бецък Криско. Гери 05, но да, но да. Не, уе, не гери. Да съм регистриран. Да играем при нас купона. Той пак няма свободни сървъри, иначе. Кога ми се оправи всичко след един час, няма свободни сървъри. Фак. Дей. Лист. Ивен. Ил. Знаете ли какво? Это костяль.
Тука, бля. Дуй. Да ти го... Да не казвам какво. Не, бе, не. Бързо, джойн, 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 джойн. Йес! Успях! След една година чакане. Здравейте, хора, върнах се. Ай, чакай, бе, ние сме... Ние сме започнали. Така, бък. Лак, вот идея. Но имаме каска. Това е важното. Но няма оръжие все още. Собием стринг. Ако го заблуждавам, имам оръжие. Бебе. Тако. Како? Где ли ми запръжеш много пак? Дай ма каска. Това е важно. И ги разбих. Разбих ги, ама нямам кирка. Ауе, фак ю, ами. Не бе, не бе. Ауе, ето панар. Аз докато гледам да си стрелям стрел. Колата той ще падне. А, другите стреляш. Фак ю. Добре, той има. Дай ма смур. Ебу. Точно така не може да е. Той няма ли да умре скоро? Време, аз мисля да отивам към неговия остров. Ама нямам никакво оръжие. Може ли не никога по-скоро? Не може. Виждате, от най-тото е хвостно. О, май гъ! Що съм с толкова малко работи? О, Бари, благодаря ти, че си ги оставил. Много благодаря, че оставя този. Но той има да има къде да ги оставя. А! Дама си има... А, да. Йо, лък. Но... Мисля, че ще е по-разумно да взема и меча. А там долу яхта имах аскет, който... А, там имам и такива гъщи. Такивата... Да, вижте как са направили много готино пънки на пага. Там от тях гъщи няма да ги оставя. Благодарение на онзи... Дали са фърли? Аз... Най-си, че не е добра идея, но няма нищо. What? Бър, да играем това. Добре, харесва ми това мап, всъщност. Това е готино. Днес сме 5 човек от 12. Диет. Диерито България. Диет. Диет бе. Диет бе. Аз диетнах.
Ами, какво ще бием? Ето с кого ще бием сега. Четвърто место, това да слагам. Съмнявам, че отдолу ще има кирка. Не, ма има два панталона и по-смислен меч. Даваме панталоните са добре. Добра идилия. Нямам кирка. Фак, що говоря така? Не знам. Ооо, голден ейпълка. Да ги направим кирка, да изкупаем. Едно. Две. Не правя такова. Димитрия. Три. Така, не ти. Ти не ми трябваш. Ти ме трябваш така. Give me. Така. Не. Това си моерам. Няма да падна. Няма да падна. Така, сега. Тук трябва да намерим още айрон. Долната страна няма да. Така. Окей. Време да отиваме при... С... Ще не използвам дървото, тъй като съм почнала да го хъба. Дървото ми е най-малко. С 300 можех ли, колко можех ли да стигна до този остров? Според вас. Ооо, айрангащи! Окей, готино! Ооо, разбийки, край, вие не ми трябва. Този остров е късметлийски и това ще го взема, няма да го оставам. Какво си мислите? Че съм тъпа ли? Добре. Чука бляд. Та чукна с едно яйчице. Искаш ли? И кой печели? Аз печелих! Ти умря! Аз печелих! Оу, е! Така, този мап ще го играем. Късметлийския ми мап. Добър момент сме 10-12 човека. 11-12. The game has started. Good luck. Holy moly! Имаме... Имаме оръжие още в началото, което е хубаво. Но, започвам хубаво в началото, го мирам по най-тъпия начин. Което си ми е навик. Започвам хубаво, умирам. А това да не е. Добре, това си ми е хубаво всъщност за мен. Имаме си кирка. Iron Bell 2. И Iron Sword. Да, тя да е дърбото дева. Не бих оставила броня, освен ако не е тъпо. Бих оставила по-тъпо броня от Leather Boots, но сега вече не ми се остава. Защото, може би, например, да умра. По-добре да умра и някой да... Значи по-добре да ги взема. И ако умра, никой друг няма да ги вземе. Но ако... Ако ги... Ето вижда ли? Вижте ли, сега никой няма да ги вземе. Идеално. Идеално. Смъртта. А, това мап не. Не. Ще ми бъгне Майнкрафт. Окей, но няма късмет. Значи няма да си мърдам от острова, сега казвам. Което ще да... Няма да си мърдам от острова. Някъде... Има
Diamante, não? Um pouco de areia. Добре, не е за тега. Аз си мърля да му да стрема. Там няма да ходя. Както казах. Добре, това ще всичко до клип. Чао.